На предпремиерния цирков спектакъл засякохме гала от «На кафе» с дъщеря и Мари. Водещата на времето Никол Станкулова също бе сред нетърпеливите да видят новите бляскави номера. Преди началото Александър Балкански даде награда на Марти Джи. Оказа се, че в миналото диджея е бил звезда на арената. Дъхът на публиката бе спрян от майстора на кокилите Ромил Драгомиров, който е носител на Икар 2012. Голямата изненада на вечерта бе колелото на смъртта, върнато на сцената след 3-годишно прекъсване. Голямо вълнение, просто не знам, не мога да се събера и ума и силите в момента. Всичко върви много добре, безопасно, от което най-много се страхувах. Николай Балкански и съпругата му Велизара, която само преди 10 месеца е станала майка за втори път, са тренирали усърдно 3 месеца. Почитателите на адреналина ще останат впечатлени от уменията на мотористите, разминаващи се с шеметна скорост в затворен глобус. В шоу-програмата известните личности видяха още илюзорни въздушни номера, както и много диви животни. Цирковото изкуство определено успя да ни зареди положително.